толкова труден обект. Дрангов камък. Просто дива джунгла, дива дивотия. Не е стъпвано тук сигурно години. На северо-запад от Медени поляне, може би някъде около 4 или 5 км, а може и малко повече да е. Интересни места има с чудновати скални късове, мегалити и как е надиплен, като че ли някой го е редил. До едно деренце. Това е местност Дранговото, а малко по-нататък е Дрангов камък. Сега отиваме на него. След това мога да се върнем. Чудновати, красиви скалички и целите брадясали с мъхове. Просто красота. И дерето е точно до тях. Казва, че е имало тракийско светилище на това място. Може и тук да е било край дерето. Обитавано от траките беси. Най-войственото племе. Место с Дранговото. Камъка много-много не се вижда, но е това е очертанието. След малко ще се качим. Клоните пречат на боровите. Место с Дранговото. Дрангов камък. Тракийско светилище. Поне така е описано в нета. Мястото е уникално. Значи в интернета комай само на едно място някъде бях прочел преди време. И местен човек ме доведе до тук. Юсуф от Медени поляни. Това е той. Тъй, него ще търсите като водач. Значи на колко? На 4-5 км някъде. Нали така едва? Е камъчето. Сега, и тук има нещо друго интересно. Не се знае в коя епоха е дялкано. Но според мен това е пробивано умишлено. Не знам каква е причината. Може би са търсили злато вкопано в камъчето. И майярска инвазия. Ти какво, хорел си горе и има дупки, така ли? Да. Сега отиваме горе. Мястото е уникално и за пикник става, близко е дерето, със студена водица, рядко посещавано място и почти неизвестно. Мястото Мочура, малко по-надолу има една местност Мочура, защото е мочурещи и една доленка с не широка поляна, но дълга и отсякъде блика вода. А така, направи една пътечка. Като дойде герито, има откъде да не си скъса гащите. Та скала е висока някъде 10-12 метра според мене. Е, зависи от къде. Постепенно се качваш от западната страна. Едва е склончето. Сега отиваме горе. Спокойно. Най-интересната скаличка се обикаля и се качва постепенно плавно нагоре. Има пътека вече, направена от нас двамата. Тракийско светилище. Обаче не сме на най-високата точка. Иначе истинския връх е тук е отгоре. Там е даден на карта най-високата точка, връхчето. Тук има проход. Дай нагоре. Да видим на връхчето какво има.
Проход ли, какво казват, че има там? Ще ги вземем инструментите. Тракийски култов център. И ето тук е един овален на полусфера. Ето това е прохода. Между големите. Ей го и Манярско. Е, това е. Е, това е Манярско. Да, да, и Манярско е това. И е там има пак. Да. Значи, тук виж нещо как е ровил сега, виж. Някой животинка може да е, бе. От отгоре е, и, да, и е падало надолу. Някаква животинка е. Ровел тук, да си прави барлога. Тук нам е така като... Ти горе качвал ли се на тези камъни? Не, не, аз качих само и до тук. Ама може ли по-нагоре? Ми, не знам. Дай, дай да пробваме. Качвал ли там? От тук е по-трудно достъпно. Да, не, тук е сложно. Значи трябва да се обиколи от другата страна. Но са мини. Какво са търсили тук тези манерите? Купали са. Какво са намерили? За да копам толкова дълбоко, значи нещо хие пак е... Ами... Учител си го. Ми е чудно керамика. Пак нема. А това е доста време. Ама не бе, може да, да има, но да е затрупана. Ама това е доста време. Че как се е обрасло вече, как... Да бе, обрасло. Аз гледам къде са изхвърлили пръста да видим някои керамични парчета. Но след като са копали и маниарите, е имало нещо. Ето как е направено, съпаловидно. Ти откъде се качи? А, отзад. Те не хапят, да. Кое? Не, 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 не зазмите, да не се отлизнем на нещо. Вижте, блъзга. Виж тук как пад се преценаем. Я да видим. И да. Цепка. А, той е бил залепен, обаче се е отцепил от земетресение, да, и атмосферни условия, дъждове, това се е подхлъзнал и... Виж как е станал като... Нагоре не се качва. Не, не, да и до тук стигна днес, да стигна повече. И... Да бе! Е, хралупата е тук, е едно животинче си е направило лигоещото под камъка на сухо. И как се е хлъзнал камъка, виждаш ли го? Да. Е, това е горната част е била залепена, сигурно, да. За това. Обаче е, бил, е, е този по-малки е бил е там по-отгоре. И той се е хлъзнал надолу камъка. А то и земетресение е имало. Дай нагоре. А, не, не, останем. Не можеш ли? Ще се лъзгам с тях. Лъзгаш ли с тях? Да, да. А с моите не. Да, ще опитам пак. Ага. Охо, има и тук те. Дялка, но ямки някакви. Ямки, ама не са много дълбоки. Може и някакви жертвоприношения да са използвани като жертвеници. Не бе, удай то с камък, бе, полека. Но и тук е под права линия, личи. Това е дялан обаче. Според мене. Така мисля. Тук улей. А и там има една. Ехе, там почти. Мога следиш на ръба. Доста е голяма. Камъка. Ето една ямка е там. Може да е дялка, но... Или природна форма. Аз не мога да отговоря. Ето е още една. Тя е запълнена.
Ай там отдолу още една, две, три. Красиво място. Тук има един канал. Да. Това е ръкотворно вече. Ето го. Понеже е запълнен с шуми. Да. Качи се бе, човек. Ти е обухи ме страх. Ще панеш да паднаш си. Канал е, както е дървото. Да. Ето и върви. А пък има и друг вариант. Скалата да се изцепила и да го е напълнила с шума. Ени джипката е там додолу. Вижда ли се долу? Да, ме, вижда за мен. Мале, ето тук е. Наистина, това е повече от 10 метра. Това е към 15 метра. Височина. И глулистни са захванали направо за скалата. Абе, някакви дупки се виждат по-малки. Ай, такива, като че са набивани кулови, разбираш ли, кулови. Не знам за какво. Сянка ли да се правят дървена конструкция на светилище ли, какво е било, не знам. Ей го, и тук има изрязване. Ей, на тази. Тази е по-очертано. По-добре се вижда. Скалата е разположена на едно връхче. Надигната е спрямо близкия терен с седловина пред нас. А е там някъде напред, това е на юг. Има заравнена площадка и вероятно там е имало нещо, някаква сграда ли. Защото направо си личеше, нали? Видяхме преди малко, аз само снимки направих. Може и стъпала да имало някога, тук е на нагоре. Той камъка е дрозърнес. Строеж има. Писаклив, Рониса. Или изкуствен канал, ръчно прокопан, или е канала природен. Да се е отцепил камъка, такова предположение имам. Камъчето Дрангов камък. Ето. Има едно пространство с една площадка и е оградено явно било цялото. Ако действително е имало някакво светилище. И няма да се очудя, даже ако и било и покрито. Ямки има по камънака. Едната, ето къде, не я снимах преди малко. Чудна природа.